Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Румчо, тук до мен е Злати и вчера Инферно Туна. Днес ще играем Майнкрафт, а това е сервера на Gameplay България. Страхотен сервер, ще има IP в описанието. Тук влизам за първи път в тази стайчка. Това е автоматична ферма, но много тъпо съм я направил. Така е, тут така отиваме към моята къща. Кой ми е пипал тук вратичките? Те бяха, така. Това ми е О, сървърът е забил. забил. Това ми са Не, мобили. сървърът е... Добре, може да... и аз да може да влизам в къщичката ти. И ти и аз да помоля, после ще го направим. Това е моите роди. Вчера с един Нортън, той го има в профила ми, ми спомна на едно място, където беше пълно с всякакви роди и трябваше да копаме от пълна кирка от диаманти. На толкова останах. И така, направим и този бастун да влиза тук. Що нямаш такова? Какво? Покрив? Да. Не покрив, а градинката ти къде е? Ами, някой ми е чупил. Някакви зомбита са падали вътре или някой е грифъл скачал върху него. Да, Според мен е грифана, защото да. няма как. Привати. Рум. Чо напише нещо в чата? Инфер. Така, мерси. Инфера. Но. Чуна. Знаеш кой е чуна на английски? Направи. Туна е инферно, туна е такова, мерси. Чуна, знаеш какво е само чуна? Дава е такова Рибатон. рибатон, да. Така го измисля. Къде ще ходим сега? Ари, Пише. Беки Джони, добре. Тук не мога да събера тия, бе. Извините, виж как Ще да ти кажа, че няма играем Беки Джони, защото има в целия сървър сме виж колко човека. не пише BG Joy. Ако ще правим? Терна, аз написах. И колко има? Двама сме за сега. Примерно... Примерно къде може да отидем? Къде на Геша, да дадеш къщичката? Да. Не се казва Геша, казва се Чичо Нортън. И тъс ли там? Вляво, до мене. Не. Да. Виж къде имам градки. Град или къде? Тук с тополя съм. Чакай само да хапна. Една златна ябълка. И пък златната ябълка само те регенерейшъл като ти. Къде? Къде бе? Да. Чак там ли? Мизери. Тя съм метна. Ти се свърши с капа. Ули, знаеш какво ще направя сега? Се самоубиш. Ела. Ела, ще ми помагаш. Чай пред път. Ох. То имаше нещо... Ули! Какво правиш тук, бе? Чакай си вадя меча, бе. Абе, моят нов баг, бе. Знаеш какво трябва да направим? Виж как се бъгвам, нали? Дай да направим гате. Сега ще виж. Не знам какво е. Трябва ми много дърво. Така. Чай си махна диамантите и златото, че ма дразнят. Маля, 3 златни меча имам. Доста сме трепили в предишния епизод. Къде е дървото? Не сега всичко ще го направя в пръчици. Ако бях направо покръпа, ма нещо ще е на сервера и не ти после да кало сама се на Чичунартън се направи. Кой към Чичунартън като по-малък, не? Така бъгъс. И ще спалка бекон, ще се паза. Але, сигурно цял стак ще направя. Пръчици. Ще спърклипа докато ни направим нещо по-интересно. И така върнах се отново, нямаше какво да правим. И Чичови Инферно и измислим Чичови Инферно. Как си да? Вижте какво направи. Та-да! Сега не може да излезе. Та-да! Да. Яма затвори. А? Опа. Я да се гличим, кой стане. Чай. Гличим, ала. Само че сега как да го Искам измисля. толкова много направя, човек. Дедам, сламе много такива. Дедам, чакай малко са. I'll beg a join. Написали сме лито заедно ли?
тъпи въпроси питам от 5 клас. Аз мога да кажа за себе си. Аз съм 7 клас. Не, Вероми, виж, просто трябва да е по средата. Аз съм 7 клас, той е 8. От полски трамбеж. Без гранци, търговски сме. А? Къде трябва да го сложиш той? Виж, сега тук слагаме. И виж, в центъра трябва да е. Цъкаш долу и е готово. А как се връщам? Чай сега, аз само там да видя нещо. Ако е чак там. А ти няма как се затвориш. После не мога да отвориш. Ако затвориш няма отваряне. Да. А ти сървъра лъгна. Сървъра лагна, да, не мога да отворя той. Гад. Прайс. Къде покажа. Сега ли му карна това шопа? Уха. Уха. Трябва ми дърво. Марти ще чака. Виж какво написах в чата. Добре. Да отивам в шопа му, А? Да отивам в шопа, защото аз не знам как къде. То е с такива снедър блокове или там кой. Така спирам клипа, докато не отидем до шопа. Ай, би се, тя. Чакай, на мен ме забива. И така, здравейте, Беги Джон сме вече. О, към тасета ми отваря се направо ми лаги ми. Пак се гледа. Лаги ми, брат. Аз написах Беги Джон. Не ми се е бъгнало. Чакай да изваляме, че. Пазете ме, защото ще ме трепят много, усещам. Чакай, ще се изчупя мишката да цъкам. Аз с двойното копче чекат ми да набързо ги свалям. Само че ми се... Айде, компа забива. Много пари! За какво да ти го слагам на маска? Като падне някой от лавата, брои ли са за кил? Да. И ако се Да. изпиш, ти да твоя сметка. Не, изслушайте, яко. Зряло е, зряло. Знаеш какво значи? Целият ти жив, че Аре, аз ще заснемам Беги Джойна. А да сняма вече. О, 1 кил, аз го направих. Не да имаме 1 кил, който аз го направих. 1-0 за нас, браura ми. Аз го направих. Така, в момента играем Беги Join. И в момента умирам. И сега ще ви покажа как се играе, защото В момента умирам. миналия път не успях да ви покажа горе-долу. Умрах. Чистото, четете ми. Елате в базата. На кой Чай, викаш? Чая да цъкна. То се Като дема. ли? О, аз. Ако цъкаш като няма да стане. 2 на 1, Да. защото аз умрах. Трябваше да умирам. Сега ще им покажа Колко смеч. часа? Не знам. О, 12 часа. Малко трябва да ставам. Човек, ние То какви сме, бе? сме се би с ръчичка. Много са. Ние какви сме бели? Ние сме лескар си пак, някой си фърлял меча. Чакай сега да му... Да я ще. Абе, учих си. Добре. Домашни нямам първо на първо. О, 4 кила бай ми. Аз тук ги буквам матка. Бой. Нимай с кактусите. Опа, загубих. Я си пия пушенката ми. Аз чакам ли така ти пия? Чакам, нали? Оп, умре. Той ще умре сам като гледам. Не е вярно. Но то сме му свършва. Ага, то. Да. Да. О, 6-4, да, бой. Ули! Точно направо. Аз съм самичък тук, така леко че. Ох, знаеш как Почвам ги с стрелички. ние ти двама да е сега. Не мога да се мериш с мен с стрелички, брат. Ти си Гошо снайпера. Чакай, бе. Дейте, ако имах двойни копче, Не ме трябва да открит. изхвача. О, 6-5. Дай, не добре. Аз ли съм 6-5 или Не е целият отбор. 6-5? Айде, почваме ги. 7-5. 7. Чакай, че не мога да разбера където са. Гледай, бум! Ще доближа направо до него. Аз с контрола, като стрелям с лъка с контрола ползвам. Той аз по някакъв път.
Чакай, че то са направо ми... Ой, на малко кръв! На малко кръв съм! Тук знаеш, че има лапа джамп. За първи път ги тя. 9 на 8 руми, стягай са. Я, Кажи, ако виждаш, че някой от нас ще умерат. аз умирам. Не дей! Да се не колабирай. Някой един от нас ще умре. Да се не колабирай. Да се не колабирай. Цепят на гръб. То знаеш какво прави един. Но не ме фърля отзади и ме засила към моне и ми помага. Тос, как ма... Колко кръв е то цари, бе? 10-9, брат, 10-9, да. А, стига, бе. Да, гръб, тук. Не, те наводят. 10 на 9. Те наводят, Рами. Долу има джамп. И аз това. Мятай те спочвам тия злати. Метнах им. Ето се го довърши, ето се го довърши. Абе, на тесни кръвта не им спира, братче. Айде, то трябва да ги ти готово. 13, кой воли, ние ли? Не знам, на мен не ми изписва. Трябва да си видиш твоето име. Те волят. Бегай! Бегай! О, забравя Не, си. не! Волят. Те не. наводят. Волят на много. Ясно. Та сега няма да я вземем. Той единия, братче. Цено Само- кръв не му смъкваме. Помощ, сам съм, помощ ме. Биго. Биго. Не, жив е. Айде с това. О, как? С снайперчета. Ела в базата им. Не мога. Един умря. Ето смра. Не мра. Защото ме опират двама. Перат на двама и мене. Че един тук е бил в нашата база. Не. Аз така спъквам един. Чакай, че мишката ми слезе от мастичката. Трябва с тока ще ги плам. То се излезна от BG Join пък. Водят още брат, до 20-15 са. Нищо, аз тук го убивам, то всеки пък гли, то не мога да ми вземе нищо. Ето са вънка. Ела тук вътре, ела тук Да не мога вътре. бе, брат. Да не ти пука, ела тук. Не може един агони тук. Докарах ти един. Мерси, че ми докара. Аз го пера вътре в базата. То къде го метна. Хелтин. То се е много добър. Този това. Волят. Себе, много са. Волят. Цакай, бързо мишка, цакай. Добре, бе, как те ще ме вземат, бе? Колко хита им ударам, то нищо не става. Пи преди да тръгнеш такова за Regeneration. Реженка. Кое беше то? Дясното. Дясното, не дясно, добре. Най-дясното деца фърля до него от лявото. Дай. Бих един. Не съм. Ти знаеш, те зато и не умират, защото пият Редженка. Преди да умрат. То са на един хит ми беше. Редженка. Да го хвърлиш, нищо няма ми направиш, бе, брат. Ще смъкна. Не, пи го преди да стигнеш там, защото той е 4 секунди. Чакай, че този път мога ма свали тос. Къде е вътре ли, бе? Давай, аз вътре ги трепя. Дойде тос. Разбрах, гледай го, колко метра му удари този, бе. Аз дойдох на помощ. Не ми мятай такова, бе. Аз имам хелтинг, бе. То спи. Тос фриз не му играй. Той е жена. Женски скине. Убиха ма с такова. Той не се зачита. Тако. Ако го убиш с полшанката. С полшанка ли го уби? Те му убиха. Волят. Водят на... Аре, бе, 3 кил ни трябва, 3 секунди има. Бе, ти има 27 кила и 24 обиране. Точно, ние сме се на 24. Те ли? Един убих. Втора идва. Третия.
Само никой не трябва да умира от нашите. Не, че море много ме бият. Много ме бият. Още един убих. Още един, много ме бият. Тос убих. Ей, този боб не мога го бия. Много далеч мога да ред. Биха. Биха, да. И така, Сякаш ми дадаха пак. биха спирам. Три. И така, това беше от днескашния клип. Абонирайте се, харесайте, споделете с приятели. IP-то ще го има задължително в описанието. И така, кажи чао, Инферно. Чао. Чао.